Мои стихове. Най-новият ми стих по повод атаките срещу мен от определена група в интернета. Най-вече от поетеси. Разкарват ми по инстанции, жалват се. Дават мило и драго. Да стане на тяхната. Да ме няма. Искам още 100 пари. Под крака да запали жаждата за слава, лов. На едра дивече зов. Поетичен да отправя, мъката си да удавя. Че не мога хич да пея и да свиря. Ако пнея много работа да свърша, можеш ти да довърша. Искам музика и песни. Тъй ви лъжа. И чудесни помисли са ми в главата, да сразя аз секирата. Искам нейното пиано. Искам и акордиона. Че ми пречи, все се вре, може, реже и сече. Искам много. Искам, знам. Искам писар го. И там песните аз да спра. Краят им аз да видя. Да секне нейният гласец. Искам го. Но кой там казва ядец?